Истанбул. Влакът ще е фул от България чак до Турция. В нашето купе ще е олеле. Всеки се запредаде, на почивка се отдаде, дансинга без нашето купе. Командира на вагона беше грабнал микрофона и не искаше за миг да спре. Всеки бизнеса предаде, на почивка се отдаде, дансинга без нашето купе.